всички, дорогите вън, той направил. Днеска сме тук с моят белчет. Ке правим флип бата челендж. Кой изгуби добива яйца с главата. Той ке направим вънарен клип. Айде, сега почнуваме. Айде, бручет ми просто. Браво. Тук е и Лука Николовски. Посетете го и неговият канал. Посетете го и неговия канал. Subscribe или лайк, или може share. Неговият канал се вика Лука Николовски. Браво! Не. Не направо! Ако? И... О! Аз имам канал Габриел Петрски, относно Максим. И нищо тежка партия не. Тежка партия. И аз мам с лева ръка. Не му застана. Днеска на тебе не ти се беше добре от зида. Леле бе, Господи Боже, помогни ми. Ай, глей! Помилуй ме, Господи. Ай! 1-0. Един човек, кутите на Лука Николовски. Колките на мога служат. Ай. 1-0 за Гавриел, отлично. Това да се занимаваш. Страние. Страние. Айде. И 2-0. Ай. И то гледайте се как вършише 2-0. С ръцете му подсепвам. За малце. Много слънце. Ай, глед. Много слънце и ветър 3-0. 3-1. А къде ми се живи? 4-1. 3-2 бе. 3-2. Не, казаното ги биде яйца от глава. 1. 3-2 нямаше нещо. 3-2. 4-2! Абе, не яйца. Абе, Не, так. Не, бе, бих бех. и това. 4-2. 5-2! Победа! 5-3. Победа! Айде! До 6 играме. Я те вълнуваше разлите от отговор. 6-3! И, значи, аз добивам яйца от глава. Той ще направим по-събен клип. Това беше този видео, да го свиша лайк, докато не дизлайк, не забравяйте да субскрайб на канала. Чао!